Здравейте, приятели, аз съм Флейм и днес, както виждате, снимам на нашия общ канал Skynet TV. Както знаете, аз имам два канала, които не използвам. В смисъл, единия го използвам, но не качвам в него, защото имам доста неактивни абонати, които, например, аз качвам клипче, имам 100 абоната и получавам само по 20 гледания. Имам много интро, благодарение на Ники и БГ. Аз му благодаря много за страхотното интро, което той ми направи. Ще го видите в началото на клипа. Да, този канал го направихме с двама мои приятели, GendoBG и BugBust. Скоро ще видите геймплей и клипче. В този канал ние ще снимаме на GTA 5, в 17, CSGO и най-различни такива игри. Ако искате, може да се абонирате и да ни харесвате видеята. Ако искате, може да го споделите и да коментирате. Така ще ни ударите по едно рамо и ще успеем да се развием по-бързо. Аз бях Флейм и ще се видим в следващия клип. Чао!